Да. Здравейте, първо да се представя, Петър Тодоров съм от Варна. От придобития оператор, както каза колегата от Булсатком. Значи при нас в интерес на истината LAN мрежите почти свършиха в Варненския район. Обърнахме ги на пон, но въпреки всичко има. Сега, първата ми идея е да ви запозная какво е LAN мрежа. Предполагам, че някои от вас знаят, но това е така наречената локална мрежа. По принцип се смята за локална мрежа мрежата, която е в един офис, сграда или нещо такова, много малко като обем, който обхваща. При нас в България локалната мрежа е малко по-общо понятие LAN мрежата, тъй като може да обхване цяло населено място или квартал, което, тъй като е по-ефтина за изпълнение, в началото използваха нея, преди да стигнем до оптиките. Също така е и Wi-Fi технологията, пак се влиза в локалната мрежа. Знаете много добре, във всяка къща има Wi-Fi рутер, който разпръсква безжично, както и тук. Навсякъде е така. Значи, видовите локални мрежи се разделят според вида на участващите компютри на хомогенни, обединяват компютри от една и съща марка и съвместими с тях, работещи с една операционна система. Това са обикновено офис мрежи, които наистина се ги изграждат с еднакви компютри. Там нещата са малко по-обикновени за мрежата, тъй като няма условия да се пренасочва към някакви по-специални устройства. Или хомогенни, в случая с различни компютри и от различни операционни системи. Според модела на организация с равноправен достъп, всички компютри имат равни възможности и еднакви функции и права. Мрежа от тип клиент-сървър. В случая имаме един компютър, който се явява сървър, или дори и рутер да е обикновен рутер, но в общи линии един компютър за сървър, останалите са клиенти, свързват се с него и той им раздава вече интернет според правилата, които са му заложени в него. Според топологията имат няколко вида. Едното е тип шина. Прилага се, свързана с един кабел и от него се правят отклонения за всеки компютър. Но това почти не се използва в реалността. Тип звезда. Това е най-често ползваната схема на свързване на компютрите в една локална мрежа. В средата е комутатор, който е свързан с сървъра, и оттам този комутатор или свич вече отива до всяко едно устройство в мрежата. Малко набързо ги прихвърлям, това са такива общи приказки. Тип пръстен. Тук всеки компютър е свързан с предния и подава към следващия. Сигнала тук в общи линии се предава от компютър на компютър. И за да стигне до последния, трябва да мине през всички останали, което не е много удачно. И също така има и смесен тип топология. Така, това са компонентите на локалната мрежа. Първо, както ви казах, е сървъра. Той
той раздава интернета. Той е свързващата точка на локалната мрежа с външния свят. Захранване задължително трябва да има. В случая при нас, малко по-късно ще видите, има трансформатор, импулсно захранване, сигурно сте виждали от тях. Switch комутатор. Това е устройството, което свързва отделните компютри с сървъра. То определя коя заявка към кой компютър да отиде. В смисъл, когато искаш да видиш нещо, компютъра подава заявка към сървъра, той го изтегля от интернет. И после подава на свича, той разпределя в коя линия да тръгне. Според това той знае компютъра на коя линия е. Кабелите и клиенти. Ясно ви е, клиентите няма смисъл да говорим. Значи това е една примерна схема на LAN мрежа. Значи това колегите го правяха. Значи от тук идваме по оптика до първият switch, до първото табло, в което има, в случая колегите са дали ONU, но в обикновения вариант се използва или switch с SFP, или медиа конвертор. Значи, това е медиа конвертор. Ако не сте виждали, тук му влиза оптичния кабел, от другата страна излиза LAN. От срещната страна има същия медиа конвертор, но е с друга буква. Значи този в случая е А, задължително от срещния трябва да бъде Б. Значи те се различават по честотата на излъчване и на приемане. Дължината на вълната на единия излъчва на 1310 нанометра, други и приема на 1550. Бето е наобратно, излъчва на 1550 и приема на 1310. Ето го един switch с SFP. Значи тук му слагаме SFP модула, преобразува го в MET на 4 гигабитови порта. Това е често използвано, както и този. Платков, няма значение. Това е същият switch като този. Същия, грубо казано, но да приемем, че е това. Не работещи са и двата, но сега само за демонстрация. Оттам вече влизаме в медните суичове, които разпределят към клиентите. Разстоянието между два суича в случая не трябва да бъде по-голямо от 100 метра. След тези 100 метра не могат да се свържат суичовете един с друг. Така, той беше общите приказки за лановете като цяло. Сега, какво представлява нашата LAN мрежа? Поддържаме градска LAN мрежа между сгради и етажи. Както ви казах, в нашия случай като цяло, локалната мрежа не е само в една сграда, но е по цели квартали и така нататък. Bulls.com на времето е купувал местни LAN доставчици и се е опитал да свържи мрежите чрез оптики. Значи тръгва се от централната сграда и оттам се отива до някакво помещение в дадения квартал. Ако няма такова помещение, може да се стигне до табло, монтирано на улицата, в което се поставя медиа конвертор или такъв switch с SFP, който поема оптичния сигнал
и след това го раздава по мрежата. Кабела, който се използва вече в LAN мрежата е или UTP или FTP. В повечето случаи е FTP, като UTP се използва основно в сгради за клиентска оптика. За външен монтаж не е желателно да се ползва UTP. Така, това е реалността, и която се случва при нас. То навсякъде е така. По принцип трябва да се ползва FTP кабел меден, чиста мед. При него загубите са по-малки. Смущенията са по-малко. В реалността обаче използваме алуминиев кабел помеднен, което води до по-голямо съпротивление на самия кабел и повече загуби. Тъй като ние използваме, нали, този кабел, това е FTP и за захранване, там загубите са по-големи, а реално намаля се разстоянието, на което може да стигне захранващото напрежение. Ограничени сме в разстоянието. Също така медният кабел е по-крехък. При пригъване е по-голяма вероятността да се причупи някоя от жилата. Така, това е... Дали може да забележите цветовете, не знам, на банските. Това е подредбата на RG45 конектора. Ама без стандарт. Без стандарт. Защото има и стандарт. Така, ние ползваме без стандарт и аз стандарт да ползвате няма значение. Реално погледнато, на който както му е удобно. По принцип ползваме без стандарт. Така, тук вече е официалната версия. Първо и второ кръгче, трето и шесто са за сигнала. Първо и второ са трансмит на сигнала, трето и шесто са ресив. Бял, оранжев, оранжев, бял, зелен, син, бял, син, зелен, бял, кафяв, кафяв. Четвърто, пето и седмо и осмо или синя и кафява двойка обикновено се ползва за захранване в 100 мегабитовата мрежа. За тях върви захранващото напрежение. Сега тук съм сложил една препратка за монтаж на RG45 конектор, как да се изработва. Само че това не е изказана на екрана. Това е вида. Както и да ще ви го обяснявам, ако не сте правили RG конектор, предполагам, че всички са правили, но върнайте всичко. Как и не сега изглед? Тук някъде имаше и ни клещи. Да разкарам. Аз съм си взел телефон. Предполагам, че не ги виждате. Значи кабела, когато се задолва, се внимава да не се приреже някой от желата, да не настъпи, да не задълбайте по-навътре. На тези клещи си има специално място. Ето тук, с формата на кабела, където се поставя кабела, стискате и завъртате. Прирязва само изолацията. Ако го правите с нож, аз обикновено с нож го правя, но не трябва да натискате много, защото много често се прирязва жилото, може да е малко, но в един момент се причупва. Там става слаба връзка. Може да направим някоя клипса, аз се викам клипси, но
конектор RG45. Така. Значи, преди да си го махна. Добре, магистралното захранване. Както ви казах, захранването се пуска по сини и кафеви. В Булсатком на много места, да не кажа навсякъде, се използват 60 волта променливо напрежение. Трансформатора, както го виждате, той е копешки. Точно тези трансформатори вземаме от Excom. С тях можем да захраним до 15-20 суича. Не в линия, тъй като ползваме тип звезда, на 4-5 линии тръгва от комутатора централния, с по 5-6 суича. Най-добрият случай се стига до 8-9 суича на линия. След това напрежението пада и не може да поддържа суича в работно състояние. Светва суича, но когато се натовари, блокира. Връзката обикновено е така наречената каспичанска снатка. Заголваш жичките, връзваш единия кабел с другия и изолираш. На места се използва и изправено напрежение. На този трансформатор се поставя изправител, който реално вдига напрежението на 70 до 80 волта. На някои места, като Networks, например, тук няма при вас такава мрежа, но те слагат трансформатор от 220 на 110 волта и пускат 110 волта променливо по мрежата. Нали, те в общи линии ползват допълнителни кабели, тъй като тяхната мрежа е гигабитова и се ползват 8-те жила, ползват кабел с токова двойка. Допълнително на кабела има прикачена 2 жила за пренос на напрежение. При нас в Булсатком, при нас както беше, не е ползван такъв кабел с токова двойка. Всичко е ползвано по кафеви и сини. Така, това е локалният преобразовател, импулсно захранване 12 волта. Приема тези 60 волта от мрежата и ги прави на 12 за суича и 5 волта за медиа конвертора. Медиа конвертора този работи на 5 волта. Но когато става въпрос за 5 волтовото, тъй като тук има по-голяма консумация, адаптера е на 2 ампера. Това адаптерче малкото. Ето го, това представлява. Може би сте го виждали по кутиите, когато сте ходили на авария. Когато е на 12 волта е 0,8 ампера, но на 5 волта е 2, тъй като медиа конверторите искат по-голям ток. И както съм написал, суичът работи на ниско напрежение. Не свързвайте максималното захранване директно в него. Някой може да се обърка, примерно, че там има напрежение, да сложи една букса и да свържи директно към суича. Не става, изгаря суича. Нали, високо му идва захранването. Също е, тези адаптерчета по принцип ги дават до 25 волта да работят. Мисъл 25 волта входящо. Реалността е малко по-различна. Трябва да е поне 30 и нагоре, да не кажа 40. Реално при натоварване, което не сме го измеряли точно, но пада изходното напрежение и суича забива. Така че ако линията, когато я мерите, е под 35-40 волта, трудно ще запали суича качествено. Това е от практиката, което ви казвам. Така че
ако някъде в линията, когато отидете на авария и е паднало напрежението, знаете, че има някъде окислена връзка. Както ви казах, сини кафеви на двата кабела се заголват и се връзват на обикновена връзка. С времето това нещо клясва, почва да дава по-голямо съпротивление, оттам пада напрежението. Другото, което е, то малко по-нататък е описано, е за кабела, но ще ви го кажа тогава. Така, бартерите, Bulls.com има много бартери. За LAN мрежите особено няма как да бъде направено без бартери. Има места, където е в общото помещение, което е така наречения хъб, където е връзката между оптика и мед. Ако е в помещение, там има и ток. Там се слага захранването. Но ако не достигне захранването, се слага в някой клиент, този трансформатор. От клиента връщаме по клиентския кабел, по клиентската оптика, по клиентското FTP, връщаме захранване до мрежата. Внимавайте, когато имате такива случаи, примерно от сървърно или там главния шкаф, където има захранване, стигате примерно до 6-ти суич в линията, 7-я, вече идва слабо захранването. Не може да работи. Пуснато е от клиент захранване обратно. Да не се свържат кабелите, захранващите, на този 7-ми суич. Защото тогава се връзват двете напрежения едно срещу друго, почват да се бият. Води до претоварване, може да изгори линията, нагряване на проводници, може и целите кабели да изгорят. Това по-лесна миграция. Ами, миграцията е най-лесното нещо, но дали има мрежа? Това е. Значи, тъй като не съм запознат изцяло с мрежата в София, нали, консултирах се с колеги, които са били тук. Основно, доколкото разбрах, е останало само в центъра и малко по някои от кварталите. В центъра Вивакон нямат мрежа оптична. Там остава единствено лана, който е направен. Зависи какво има преди от център, защото не е много малък. Ими това ми казват, центъра не е малък. Но така или иначе има места, квартали, където няма опция да се мигрира на PON или на GPON. Затова трябва да ги имаме предвид тези неща, докато може докато се изгради мрежа оптична, да се поддържат клиентите с съществуващата мрежа. Значи, ако има такъв клиент, от който вземаме бартер, имаме бартер с него, т.е. бартера какво е? Вземаме захранване от него, пускаме му безплатно интернет. Примерно, или безплатно интернет, телевизия, в зависимост от това как са договорили с съответният клиент. Ако е само едно адаптерче, защото има и такива случаи, за да се захрани един суич, слага се един адаптер в клиента, по кабела се пускат тези 12 волта, но 12 волта имайте предвид, че не стигат на повече от 20 метра. Вече падат прекалено много и суича не ще да работи. В такива случаи по-добрия вариант е да се използват 15 волтови адаптери, които ги има в Vivacon. Не знам тук разполагате ли с тези power инжектори, които са за поетата. Предполагам, че имате. Нали, това е по-добрия вариант да се ползва, но това е когато се захранва само един суич. Когато е линия, няма как да се ползват тези power инжектори или
поето. Така че връщаме се на варианта на Булсатком. Заголва се, връзва се и се продължава. Когато отивате на авария, проверявайте списъка с бартерите. В самото каре някъде някой е на бартер. Ако си изключил тока или не са му платили таксата и той се е досъл и дръпнал шалтера, нормално е да спре карето. Често се случва. За сега не знам във Вилаком, когато преминахме, дали го има това нещо, но при нас в Булсатком на времето често се случваше. Забравяли да нанесат таксата, справо на интернета и човека да напомни за себе си, вместо да се обади, дърпа щепсела и умира цялото каре. Така че е хубаво да имате представа откъде се взема захранване. Дали е от самото помещение вече на Вилаком или А от то пише ли го някъде в повредата, пише ли го примерно, къде може да вземе тая база данни? Значи Съответствено. в някои отдели, честно казвам, не съм много запознат в кой отдел, Го пише, ама отдела го няма. има я тази информация, подадена е информацията с бартерите, с адресите на всеки един клиент, от който вземаме захранване. Къде е дадена, нямам представа. Както и казах, при нас във Варна почти сме изчистили LAN мрежата, има само в Аксаково Вие сте щастливци. 6-7 улици, които са останали на LAN, поради липса на канална мрежа и въздушна. Там сме по лампи, по фасади, постоянно режат кабели. Предполагам, че и тук е така. Тук по шахти. Има по шахти, има и по фасади, доколкото разбрах, и по кабели има, по стълбови има лампи. Аз като гледам няма много голямо желание за прехвърляне тук на мрежата от едната в другата. Като ходя по адреси. Изживяване, да. Ами, При По-скоро... положение, че има едната, те гонят още старата, а днес се прехвърли веднага на новата. Не виждам каква е. Искаш да кажеш, че има окабеляване оптично? Естествено, наше и на Булсаткомско и ние гоним поне Булсаткомска. ами да ви кажа, А подавате ли ги за миграция на етапи? В смисъл, примерно, защото Аз съм чисто пратил системно. над 200 мейла за миграция. Не, Марко, ясно е това нещо. Въпросът е такъв, чисто системно е проблема, който колегите работят. И докато не го изчистят те, става поетапно и бавно. Идеята е, че много голяма част има проблем с договорите, при което при миграция клиентите не искат да подписват договор. Да, ма ние даваме по-висока цена, когато преподпишат канал. Да, е точно за това. Това е Да, проблема това е с затова ви казвам, че се работи по темата, търсят се варианти да се запазят цената и очакваме решение в най-скоро време, както ви каза Дани. Но идеята е поне на етапно, деца казват 3-4 клиента, да можем да ги убеждаваме. Съвсем Да, скоро да. ще имате... Обаче, Да, то когато... разбира се. Аз ги убеждавам чудесно, докато ме чуят цената по телефона и отказват. Да, работиме в темата съвсем скоро. Но Това то да го така, правите вие на като място, сте- така че може би ще е И по-лесно. няма с- фирмата, като ги има тия клиенти, аз не виждам какъв е проблема да им ги пусне, докато им тече договора, докато им изтече, независимо, че нали. сега Да са на другата основният мрежа. проблем е друг. Ето, това е добро Значи в решение. Bulsat.com, когато изтече договора, клиента става на безсрочен договор. Може да плаща когато иска, може да спира да плаща когато иска. Когато мини към Вилаком, той минава на обвързващ договор, който 2 години той е задължен да плаща, независимо дали го ползва или не. Но той на Булсатком не мога да предплаща вече. Да предплаща, не, ама Може. той идеята е, че Булсатком нали го няма и съответно Bulsat.com никъде го няма няма. тази преференция да ползваш когато плащаш и когато не ползваш да не Все плащаш. още си Така въжат, че- условията си въжат. Въжат за кои? За до фирма, дето я няма, за Ни Булсатком. фирма, която я няма, но
така или иначе те имат някаква услуга. Viva.com като фирма придобила Bulls.com се задължава да поддържа условията на договора, предния договор. Тоест, предният договор е бил такъв. След изтичане на договора... Също така, че договор е цяла окрена работа, граждански договор. Днес и утре не си работи тук. Да. Така е, но докато клиента не пожелае сам да се прехвърли, Той като не остави без могат да го услуга, задължат при положение, че има услуга. Вариантът е друг. Спира се трасето и казва, той повече няма да се възстановява. Ако искате, минайте. минава към 3G мрежата и нови то. услуги. Запускане на нови услуги няма. Няма. Към Bulls.com няма нови услуги. Значи при нас във Варна, във Варна район, смениха на ПОН мрежата няколко, шаситата, които са ОЛТ-тата в няколко населени места. И там вече пускаме на оптичната мрежа на Bulls.com, пускаме нови услуги. Но вече са си с договори към Viva.com и така нататък. Там не е Bulls.com. Но пак двете мрежи нямат нищо общо с отличната Булсат и Viva. Ирлана. Ирлана нямат, но в тези населени места Viva.com няма изградена мрежа оптична. Те затова използват оптичната мрежа на Bulls.com. Няма GPON 2. Аз сега го превключих един GPON 2. Нашата кутия на Bulls.com кутията. Са една по друга. Тук Само че на Там Bulls.com няма, там са го няма. оставили един месец без услуга, каза, викат за нова година останат без интернет, вика не могат да възстановят услугата. Ето няма. Само Защо ли хванахме вече? го там, Защо ли? го превключихме към нашата кутия. Защо ли не могат да я Така възстановят? са му казали, Защо че не да, трябва да я да, възстановим. За да мине към другата мрежа. Да подпише новия договор. Но тук има, когато и има, стараят се да ги прехвърлят. Примерно при нас в Девня, в Провадия изградиха изцяло нови мрежи Viva.com. GPON 2. Да, Симеоно, Драгалевци, Дистрица. Да. Тъй като там в Провадия, в Девня са и Bulls.com, и Networks, и Viva.com, така че решиха да направят нова мрежа изцяло, която да поеме всичките клиенти и така, че да ги прехвърлят и тях с договори, естествено, към новата мрежа. Старата не се поддържа или на доизживяване, така да се каже, както казахте преди малко, за да може да се махат и нещо. Няма смисъл да се поддържат три мрежи. Но и в Networks отказват да преминават към Viva.com към мрежа, така да кажем, или Viva.comски услуги. Защото в Networks, особено за телевизията, той плаща за един телевизор, гледа 5, 10, колкото му дойдат, колкото искат. С услугата не е. Макар че, доколкото разбрах, им предлагат по-ниски оферти, отколкото са сегашните им текущи оферти, но клиентите се знаят. Networks искаме и това е. Заради това в Русия има толкова голям проблем с LAN мрежата, където Искат на голяма Networks, да го купат, да го откупат от Viva.com и си го поддържат. така, при Switch това са най-честите проблеми, които могат да се случат. Не навсякъде го има това. Примерно, Port Isolation, този тип switch, който беше на снимката, Neo Montana, ето е тук, има едни джъмперчета. В зависимост от това как са свързани джъмперите, има така наречения Port Isolation, т.е. главният кабел се слага на порт 1, задължително. И всички останали портове се насочват към порт 1. Ако сложите главния кабел на друг порт, интернета спира. Значи трябва да се видят джъмперчетата. Има опция, когато са долните два в случая, когато са успоредно сложени, няма Port Isolation.
Другото е така нареченото Sticky Mark или Port Security. На някои суичи се залага. И суича помни първият мак, закачен към него. Това е когато вече сме на клиентската част. Помни първия мак, закачен към него, друг мак, ако му закачите, не тръгва. Тогава трябва... Това е обикновено при управляеми суичове, до които в случая NOC или админите имат достъп и могат да изчистят този мак. В други случаи, когато няма опция отдалечено да се направи тази услуга, не се поставя. Но го имайте предвид, че може някъде да попаднете на такъв случай. Broadcast Storm или Loop. Това е доста често се е случвало. Клиента си го прави, при нас го имат. Клиента фанал кабел. Фанал кабела, въртял, сукал, после има включил всичките. всичките, лупва порта, оттам цялото каре спада. Това, предполагам сте го виждали, как започват да мигат лампичките на суича или на рутера като глава. Бързичко си мигат и нали, малко, може би ще го включим един суич тук да се види. Значи трябва да се намери кабела, кой е свързаният кабел наобратно. Така, отидем при проблемите пак. За 100 мегабитова връзка са нужни две двойки жила. Това са оранжеви и зелени. И в единия и в другия стандарт са оранжеви и зелени. Ако прекъснем едно от желата, интернета спира. Но често има опция да мине и на 100 мегабита, което много трудно става. Да кажем, не е прекъснало напълно жилото, просто дава някакво по-голямо съпротивление. И оттам мрежовата карта може и да се закачи на 10 мегабита с суича. И ще има някакъв интернет, но бавен. Има друг вариант. Закача се всичко, рутера не си взема IP. Това най-често се случва при прекъсване на първо кръче. Бял-оранжев. В практиката доста често съм попадал на такъв случай. Светва суича, светва рутера, не може да се вземе IP. Прекъснало е жилото на първо кръче. Нека го даде с стакера. Може с стакера, може с времето просто да е... Има и при нас имаше такива случаи. Има тепленика случаи. Имали сме такива. Другото е, когато не се вкара хубаво изолацията на кабела. Ще ходи момчето, че има изпит от 10 в студенти. А нещо уред има ли? Ами аз ще го взема. Окей. Ако не се вкара добре изолацията на кабела в конектора и не е притисната, при разместване на кабела и такова, желата се клатят. Много често се разваля връзката между ножовете на конектора и самото жило. Така че когато се прави конектор RG45, хубаво е изолацията да е набутана в самия конектор и да е притисната. Дава някаква стабилност на желата вътре в конектора. Така, при 1000 мегабита се ползват 8 жила. Да, при тях също може сини и кафеви да са за захранване, но там е с пое и реално до самият суич, ако няма вградено пое на отделните портове,
се слага инжектор, който отделя напрежението и пуска към свича чист сигнал. Там, ако се причупи едното от 8-те жила, самите устройства преценяват, че могат да възстановят връзката на 100 мегабита. И минават на 100, така че да има някаква връзка. Нали, те се разбират помежду си устройствата, но въпреки всичко връзката е нарушена. Не е това, което е трябвало да бъде. Така, при захранването честият проблем е, нали, там ползваме двете жила на едната двойка за единия кабел, другите две жила за другия. Нали, да сложим или фаза 0 или плюс-минус, няма значение. При прекъсване на едното жило, съпротивлението на кабела пада. Оттам загубите на напрежение са по-големи. При натоварване може да се стигне до там, че суичът да не работи качествено или да забива. Понеже, както ви казах, пада напрежението под някакви граници. Суичът светва, но когато има трафик, просто забива. Трябва да се намери причупеното жило и да се възстанови. Често може да е отзнатка. Така, с какво замерваме? Значи, първо трябва да определим проблема какъв е. Дали е за един човек, дали е за етаж от сграда, цялата сграда или квартал. Оттам тръгваме най-напред. Колко човека са паднали. В случая няма карта на LAN мрежата на Булсатком. Питах, няма такава за София. Значи трябва в процеса на работа вие да си изградите карти. Но приемаме, че имаме тая карта. В общи линии. Знаем къде е хъба, знаем къде са суичовите отделните табла. Преценяваме кои клиенти са отпаднали, на коя точка да отидем да проверим. Ако е само един клиент, значи е клиентския кабел. Или е порта на суича, последния, от който взема клиент. Но ако е цялата сграда, може да бъде суича, който е в таблото на сградата. Най-често захранване. Ако е цялото каре, тръгваме от хъба или шкафа, главният шкаф. Ако там е наред, виждаме кой порт ни свети, тръгваме по кабела. По този начин, нали, ще се разрешават по-бързо проблемите. Ние отиваме на клиента, но то пък няма. Единственият вариант е с нока да се пита дали дали има връзка до другите клиенти. Не съм запознат има ли система, която да има мониторинг общ, да може да се ориентира. Аз не знам, може и да няма. Не знам. В Булсат имаше така наречения лукъп, в който се виждаха и LAN мрежите, и PON мрежите с пингове до клиентите. И като погледнеш, че са паднали примерно 10 човека, се ориентираш, че не е само за един клиент, а са повече, но тук в случая мисля, че няма такава система, но нока следят. Така че може да им се обаждате и да питате, имаме авария тук, клиентска ли е само или има и други клиенти отпаднали по това време. То обикновено, когато има повече клиенти отпаднали, те пускат S-Max за отпаднала линия. Значи това е така нареченият LAN тестер. Закачате от едната страна конектора в едното, в другата страна другия конектор в другата част на LAN тестера. Той ви показва липсващите жила. В случая най-вероятно ще ви светват само
второ, трето и шесто. Другите няма да светят. Но това, че ги показва, че са на линия, не означава, че тези жила са добре. Установил съм си го така в практиката, че ако на съпротивлението на двойката се вдигне над 27 ома, просто не се закачат качествено двата суича. Трябва да е под 27 ома. Имам предвид как го мерите. От едната страна кабела е закачен в единия суич, от другата страна мериме с мултицет. Поставяне на опция диод. Така, на този ето е, тук има едно диодче нарисувано точно там на порта. Тогава, нали, обикновено, когато свържете по този начин кабелите на мултицета, мултицета започва да пищи. Това ви е позицията, на която трябва да мерите кабелите. От тук, когато се мери, залагате между първо и второ кръче, нали, и то ви пищи. Оттам, от първо, трето, първо, шесто. Ако някъде не излезне, е ясно къде е проблема, кое ви липсва, но в общи линии може да се случи на някоя от желата съпротивлението да е по-голямо. Само на едното. Когато мерите, примерно към първо шесто, може да ви даде 40-50 ома. Това не означава, че има някакъв проблем с жилото. Мерите тогава на трето шесто, тъй като това е двойката, която е важната. В смисъл, шесто и трето са от една двойка жила. Ако там се окаже, че е нормално, може самият суич при прехвърляне между отделните двойки да ви дава по-голямо съпротивление. Но когато мерите на трето, шесто или на първо, второ и е повече от 27 ома, има проблем по кабела. Някъде е... Или има снатка, в най-общия случай, защото не винаги се сменят кабели. Скъсан кабел отиват, снатката, каспичанската, изолацията, тих стои и се продължава. Не е задължително 100 метра кабел да бъде подменен за това нещо. Така, това са те наречените златни правила на техника, силно казано, но както и да е. Не вярвайте на старите кабели. Алуминиеви са и често правят проблеми. Както ви казах, с времето се окислява алуминия, започва да се вдига съпротивлението. Суича вече не може да се свързва качествено. Започва да се получават загуби по трасето, нали, когато се пусне пинг. 5 минават, 5 не минават. Така че имайте си го предвид, старите кабели, ако има някъде опция да се подменят, подменяйте ги при нужда. Но проверявайте и за връзките. Тук само искам да добавя, тези, които ползваме ние и купуваме, са изцяло медни в момента. И на двете жила би трябвало, ако замервате, да бъде около 20 ома. В смисъл тук, както е 27, обикновено и при тези помеднените. Нали, може да стигне до толкова. Не, 27 е критично. Да, но става въпрос, че при помеднените горе-долу е доста по-високо. За примедните е около 20-21 ома може да ви даде като звуките на 100 метра. Битнара. Кое? То казва битнара. Да, фирмата, нали, няма значение. Въпросът е, че това, което внасяме, се опитваме да бъде мед, нали, да не взимаме подмеднени.
Добре, то е FTP внася ли се? И UTP, и FTP, да, и тези, които са с захранващ, който спомена за Networks, нали, всички тези модели и видове се ползват. Но държиме да са мед. Не носят такъв, не знам. Меден или FTP? FTPM особено, което е за трасета. С носещо въже. Да, ами сега последно търговете, които минаха лятото, всичките тези модели, които бяха поръчани или по-скоро заявени от придобитите оператори, всички тези видове ги минаха, може би поне 7 или 8 варианта. С носещо въже FTP, с носещо въже UTP, включително имаше UTP само, FTP с категория 6. Ами искаха за някои места, където пускат при ADSL и VDSL. Тогава малките точки, където говорим за третата мрежа някой път, се налага около 50 или 100 метра от кутията до клиента и тогава искат да бъде с UTP носещо въже. Да. За тези, да, но за LAN мрежата UTP не е желателно. Да, затова споменах, че това, което ти каза, със сигурност FTP с носещо въже, такова също се мина през търга и трябва да има и да се закупи. И включително всичките са мед. Тоест колегите трябва да знаят, че по-скоро там, където има проблеми, това, което ти спомена, където на места се извършват повреди, като снапки се правят, по-добре е да се опитате да подмените кабел, защото ще го подмените с такъв, който е чиста мед. И това ще е плюс за бъдеще. Ще ви намалят и проблемите в последствие. Стига да има възможност. Стига да има възможност, да. Значи, кабела обикновено, предполагам, че сте попадали на такъв, като го хванете, е така, как направите, почва да хрущи вътре, който е стария кабел. Но то се изпеква, да? Той че се изпекла изолацията, но вътре, от влагата, която е вътре, той започва да корозира, почва изолацията, която е отвънка, екранировката също заминава. Като го стиснете, почне ли да хрюска, значи кабела вече, кажи ги, че сдал багажа. Най-вероятно проблема ще е там или предстои проблем от кабела. Носете си мултицет с вас задължително. Едното е, мерите напрежението. Мерите го по възможност под товар. Значи, свича е закачен с импулсното захранване. Разваляте изолацията на сини и кафеви и мерите. Да видите дали е достатъчно напрежението. Както ги дават от 25 волта тези да работят, как казах ви преди това, в реалността не е точно тъй. Падне ли под 35-40, започва свича да лаги. Така, във връзка с описването на тези мрежи, Viva.com в момента развива проект транспортизация на мрежата на Bulsat.com. Това става въпрос и за LAN, и за PON мрежите. Има карти на PON мрежите, но тези карти не винаги са актуални. Има промени, които са правени, после не са отразени на картата. Дали някой е забравил да се обади, дали някой е забравил да ги отрази, няма значение. Не търсим причината в момента. Има го. Като резултат е така. Дали е подменен сплитера, бил е 8, сложена е 16. Дали? За целта, може би всички ви ще участвате в този проект. Ето сега има един въпрос. Защо се наливат пари в това при положение, че се опитва уж да се мигрира? Защото трябва да поддържаме тези клиенти, човек. Няма как, черно е прекалено голямо. Ама сега се налива това да се направи от нула. А тези пари повлезат в опит за миграция. Докато Добре, но това нещо, какво прави с теб? то не може да стане от раз.
Да, просто. Няма как да процесът е- штракнеш с пръсти и утре да имаш нова мрежа. Да, то е ясно, че не може. Значи там Защо има се етапи. направят парите там? Прави се Аз проект. съм взет в това. Прави се проект. Този проект първо се одобрява от финансовите отдели. Дали е икономически изгоден. Оттам трябва да почнеш одобрение от община, от това, от това, нали, всякакви си връзки с всякакви други системи, ВИК, ако щеш, енерго, газ и тем подобни, къде минават техните кабели, дали ти ще можеш да минеш по този трасе, за да стигнеш до крайната точка. Оттам почва изграждане, което също отнема време. Очаквай го след година, две, евентуално да има нова мрежа. През това време тази съществуваща мрежа трябва да бъде поддържана. Обаче, когато ти кажат отиди на ЕТОС адрес, трябва да знаеш на коя точка е рутера, това, суича, предния. Нали? Не да вървиш от стълб на стълб и да следиш кабела. Много често може да объркаш кабела, когато се прехвърляш от стълб на стълб. Добре, като гоним, нали, клиентите са доволни. Защо тогава Viva.com изпусна техници, които си разбираха от мрежата, си отидат? Този въпрос мога да ти кажа къде го зададеш. Защото ако Защото променят никъде не условията за едни, трябва да променят за всички, а сигурно смятат, че повечето колеги са некадираници, нали? Но то затова си има ръководители, шефове, които да кажат, имат с малко мнение. Фирмата е голяма и правилата са за едни и са за всички. Няма. Извинявай, но с тебе съм ходил, знаеш някакви нещата. Ходил съм с друг, който от Булсатком и той знае колкото аз знам. Какъв е? Какво ще много част от него? Нищо. Навсякъде е така, ама пък и другия трябва да яде. Ама този, който знаеш, ще си отиде. Да. Сега този, който знае, Булсата се работеше, Булсатком се работеше на всеки си работеше в района. Това беше проблема. Марто, както знае в Люлин, примерно, мрежата, така не аз знае в Боян и Драгалев. Така е. Да, тръгнаха си колегите и това са фактите. Все още дори съм сигурен, че и той звъни на стари колеги и пита. Просто Като се наложи. както и аз се Така е, обадях прави да сте. попитам за особености в мрежата тук на Булсатком в София. Нали, няма как да знаем всичко. В Viva.com идеята е всеки техник да разбира от всичко. Те са 15 000 мрежи. Май не беше точно. И точно това онзи ден се обаждаме на един и той каза, няма нужда да идват, аз минах към едно. В Viva.com е доста улеснено, защото работиш от кутията до клиента, нали? Ако има проблем преди кутията, По си принцип, има да. отдели за това нещо. По-улеснено е, не се изисква да... По-улеснено е в случая, но въпреки всичко ти пак трябва да знаеш някакви елементарни неща. За ADSL мисля, че проверяваш доста работи. Не съм се занимавал с ADSL. Няма 200 сигурно в София. Нямам идея колко са. Но по принцип, нали, никой от Bulls.com не се е занимавал с такава мрежа, ADSL или телефония. И на мене не ми се е налагало, макар че вече цяла година съм в Viva.com, не ми се е налагало да се занимавам с ADSL или телефон. И по-добре. По-добра паспортизация имат от Булсат. Да, определено това го има. Но при Булсат няма тази паспортизация. Значи за целта ние ще трябва да я направим. Няма да дойде никой от някъде си да ни я направи. Идеята е, значи така, направено е едно тулче, EasyNet Map. Предполагам, че всеки от вас ще има достъп до това нещо. Тук се създават кутиите, сплитери, суичове и така нататък.
Като проблемът още не е решено напълно, но тук първото е име. Значи, гледахме го, мислехме го, как да бъде описано, но пък още не е решено, аз като го напиша. И не. Име някакво трябва да се даде, защото после от това нещо то ще мине в ОСС. В ОСС има стандарт за сплитер. Като се пише населено място, табло или OLT, от което взема, нали, кабела, от който идва, нали, кое е пореден сплитер е, какъв е сплитера, дали е осмица, дали е нещо друго. S2 ли е, S1 ли е. Има ги тия работи и как трябва да бъде описано. Лошото е, че не всеки техник ще се научи да го прави това нещо. Името на сплитера или на суича, нали, когато е на LAN мрежата. Значи там може би един човек ще ги въвежда, който е запознат. Предполагам, че това ще е някой ръководител екип или началник служба. Не казвам чак началник служба вече. Хванат с това нещо, но по-скоро някой ръководител екип, вие ще му подавате информацията и той ще я въвежда. Или на място вие ще създадете таблото. Просто му казвате, че сте създали това табло, той да коригира името. Има опция за корекция. Значи тип второто поле, там може да изберете дали е сплитер, дали е switch, дали е муфа, дали е нещо друго. Адреса се изписва, за да се знае кое е мястото на сплитера, като адреса давате най-близката къща, примерно. IP в случая, когато е на LAN мрежа и самият switch е управляем и има заложено IP, което да се следи. Когато е неуправляем от този тип, няма IP. Няма да слагате. Така, захранването. Пише ми какво е захранването. Локално ли е, дистанционно ли е. Свързаност, оптична, медна, брой портове. И за сплитер, и за switch важи. Инсталация, където е полето, там се оказва дали е на стълб, дали е в шкаф, на фасадата на сградата, в мазата на сградата, по етажите. И uplink връзка, оптична или медна, и последното е uplink устройство. Да, трябва да дадете там предното устройство, което е по линията. Защото вие няма да тръгнете да го обхождате, а може и това да се и до там да се стигне. Доколкото разбрах, ще се създават два вида тикети. Единият ще бъде за работа в офис, ако ви направи впечатление, където бях написал. Служител по регион разглежда картата за съответното населено място и въвежда таблата с сплитерите. Или то свичовете няма как, защото няма карта на сплитерите. Значи той на място в офиса, един човек, на който са му дали достъп до картите, ще въвежда тези табла. После всеки един от вас, като минава, ще проверява това табло дали отговаря. Когато отидете на авария, поглеждате това табло, има ли го в EasyNet Map. Значи това, което ви показвам тук това е Преселци Варненско. Тези точки, които са сложени, съм ги въвеждал аз за това населено място по картата. Значи, когато отидете на улицата, гледате, тъй като по карта няма как да бъде абсолютно точно, дали отговаря
позицията на това табло. И маркирва ти, говорил съм с човека, който е изградил тази системка, който е програмирал, да има опция, така или иначе те координатите се записват. Дали в офиса го правите или от някъде другаде, координатите се записват. Даже се записват и координатите, откъдето е въведен кутийката. Примерно от тук, ако въведа в приселци нещо, то ще ми запази координатите, на които съм в момента и координатите на точката, която съм задал. Да дадете, нали, като се отиде на място, да дадете корекция на координати или на позиция. И то е автоматично с текущата ви позиция. Заставате на стълба пред табло, под таблото или пък ако е някъде в сграда, задавате координатите. Текущите, таблото се премества по картата. И трябва да проверите дали е сплитър, дали е свич, дали отговарят броя портове. Хубаво е, тъй като в Bulls.com не навсякъде е правено. Нали, доста от нещата са описвани, но не винаги. Когато сте на авария, да светните кабела, да видите кой му е кабела в таблото и да се отбележи дали са слепенка, дали на самия кабел, да се напише кой е клиента, нали, адреса на клиента. За да се знае в последствие, нали, когато отиде някой друг и да търси даден клиент, да може да го знае кой му е кабела. Защото то е такава обърквация там, че тези табла обикновено са малки таблата, особено там, където е прехвърлено от LAN на PON. Много често са ползвани ланските кутии, в които да се сложи сплитер и всички оптики клиентски влизат в тая малка ланска кутия и става едно мазало вътре, като я отвориш се изсипва и ни черва и се чудиш кой кабел къде отива. В Bulls.com не знам тук как са работили, но по другите места, особено за оптиката, се заварява пач, половинка пач се заварява към оптиката. Не се слага бърз конектор. Бук си слага. Ами, Фаз конектор. вие слагате фаз конектор, ама слагате зелен. Да. На външната мрежа на Bulls.com зелен, на кутиите син крайно устройство, а в блоковете е заварка на кутията син крайно устройство. Да, не е задължително. Има на места, където сплитерите са сини, така че се слага. Но на крайното устройство в Bulls.com задължително е син конектора. Ние сме ползвали само сплитери на влакна, които задължително се заваряват, не е готови с конектори. Не знам тук как е изградена реално мрежата. Казвам ви, в другите населени места, особено там при нас по морето, ето не е само при нас, там те мрежите са концентрирани Варна, Шумен, Добрич и Бургас, но в смисъл и населени места около тях. Но се използваше в този район, ползвахме пачове. Режи са пача на две и се заварява към абонатната оптика. По-добре от бързия конектор. Връзката е по-стабилна. Бързия конектор, дали нещо в бързината малко е оставено по-дълго в ръцето, се пригъва повече и в един момент се причупва. Нали, то това е... си го има в ежедневието. Другото, което ни обясняваха на времето, че бързия конектор има някакъв гел, който бързо изсъхва и променя проводимостта на светлина. И след година, примерно две, нали, в идеалният случай, започва да внася затихване, което, нали, естествено може да влоши връзката. Не вярвам в тази теория. Аз също не мога да кажа със сигурност, това ни казваха на времето. Монтажа съответно ще запушиш отпред сърцевината на влакното, като му в гел, като монтираш. Не, то в това беличкото, което е имало Така е. някакъв гел. Не, няма. Не знам, не съм го чукал. То Да не може да проверявам. го щупиш.
Не знам, може и да мога да го щупя, не съм се пробвал. Не, редукторни резачки на Нипекс направи дупка на резачките. Това бялото отпреде не мога да го щупиш. Пробвали сме. Керамично, да. Не знам, не съм пробвал. Сега че трябва. Пробвали сме и не става с каквото и да е. На времето имаше един вид за един дето можел да кара всичко. Ами самолет можеш ли да караш? Сигурно ще мога, не съм се пробвал. На времето така се шегувахме с новопостъпилите. Дараха ли ти инструменти? Да, бе, дараха ме. Ето ти една букса. Сържи го това отпред, че ми пречи. И той взима штрак и получава дупка. Ага. Съответно, нали, инструментите му струваха 5 лева. И Да. струваха 50. И така се научаваше, че това отпред не може да се реши. Но това е така вътрешно-заводски хумор. Да. Една друга фирма в едни други времена. Не знам, като презентация това е от мене. Ако имате въпроси, питайте. Сега докато сме на вълната, ако нещо мога да отговоря, да ви помогна. Той колегата показа някои неща там покрай свича, ще с да измервания показвам. и така нататък. Така че там, ако имате въпроси, защото това ще е полезно за отстраняване на проблеми на повреди. И ако сте го разбрали, окей, ако не, може да го видим по-отблизо, нали, ако някой има желание. За измерването, включително там, където включи на диод, включително ако трябва нещо да се проверява и омажа, където казахме за 27 ома. Защото това със сигурност са част от проблемите, които могат да ги хващате като измервате. Ще сетнеш ли? Да. Това за заупването. Да. Да, но той не работи. Грида. Пробвайте от торт. Но той е стар този, той е свален. Не взе нов, а взе стар. Такъв намеря Или го. от колата ви дава и нов. Да, бе, няма. Аз нямам. Не, то случай не работи. Извади от тълбата. Не, то може чупенето назад. Да го видим. Сега видях. Отворението се прехвърля за единичен. Да си намери другаче. Да си намери другаче, да. Те са екипи половина. Да. Що сме за бе? Половина А. екипи. Да. Значи са просто по-бавно да тогава. Колата ми. Една неумната на чермарка не ме чуеш. Той седи без кара. Това ще те парилката, като изгори свети като лема казва, кой ще да види. Има 5 портове да те при толкова удар, така свет, да си включи кабел. Той то с не работи. Хода да взема ножа. Може и така. Кой то горе ли къде? Може и така. Не светва изо. Сега ще колегата Значи ще това вземе са от нетворк свичовете, които доставят. Гигабитови са, но не управляеми. Значи ние сме работили с този модел, този, който ви бях показал. Да, за съжаление, ние на тесен викахме от зрънчо. Рано. Все едно са от зрънчото попаднали. Другите неомонтанските, които ви бях показал на схемата, това са нали, тези с SFP, които ползвахме най-често. И другият вариант в сгради често са ползвани този тип тепелинкове. 8 и 16 портове. Едно кабел, че компютърно дали ще има тук? Да, ще Да го видим дано пък той да светне. Ето видите. Колко е? Адаптер на колко? А на 12 го Трябва да свети. Да. Поне не работиш. право да я съм го изключил. Да, първо. Той е светна, но не мигат. Не, няма да мигат сега. Ние за луп би трябвало да почнат да мигат.
закачай Мигът, ако не закачи топлата. да не лупнем някоя мрежа. Няма. Да, ето го започна да мига като главно децейка. Все едно има страшно много трафик. То реално си е така. Всички работят. Той, що си изгасна, т.е. блокира го порта от татък. А в някои мрежи, като мига така, значи има интернет. Сега, което се оплача. Да, може да си помислиш, че има интернет, обаче всичките портове, които са закачени, мигат едновременно. Когато си обикновено имане на интернет, един е по-малко, другия повече, по-бързо. Всъка, като съм работил, има ли интернет, всички светещи кабели светиха ето така. Ако няма сигнал, тогава имаш отклонение от... Това беше нормалната работа на мрежата. Не, то въпросът е, че когато примерно има интернет и примерно е натоварен свича, много малко вероятно, ако няма проблем, в смисъл, ако всичко е окей, няма всичките да мигат в синхрон. Нали? В смисъл, ти виждаш някакво премигване, този премигва, този с различна скорост може да преминава трафик. Когато обаче имаме залупване, започва да мигат все едно с всичките едновременно. Нали, това пак е някакъв сигнал. Към мрежата мигаха всичките едновременно. Ами те там имаме нещо заради бродкаст. Когато има сигнал, не е нужно да има трафик. Да. Там по друг начин явно е изградена самата мрежа, явно има някакъв... И беше по-лесно за работа. Поглеждаш свича, знаеш, нямаш сигнал. Добре, когато има луп, как ще го установиш? Няма луп. Си изключва. Тогава не мига. Действително, да, тогава не ставаше така. Тогава не мига. Тогава няма луп. При луп той трябва да мига. Има правила, неща, които работят извън правилата. Абсолютно. Тъй, че лупа е едно от много кофти неща, защото може да е някъде при някой клиент нещо да е направил, а да ви се обадят от другата част на карето за проблем и вече оттам нататък тръгваш да търсиш. Най-често става като почнеш да разкачаш изходящи кабели от суича. Отиваш и откачаш. Примерно трасето на продължаващото трасе, ако се оправи, значи е по-назад. Нали, по-напред е в трасето. По метода на изключване. Да. Той е единствения вариант, докато се стигне до последния свич, от който нали, става въпрос и почваш да изключваш клиентите. И почват да звънят, че нямат интернет. Почват да звънят, ама... Те така ли, че нямат интернет? Може да стане от свич и изгорял порт. Може. Някой път някой свич като блокира и почва да прави проблеми. Също така и за онутата сме имали проблеми. Примерно някой оно почва да лъчи постоянно. По принцип оното не лъчи. Ако вземете едно оно и да сложите пауър метъра на изхода, но няма да измерите нищо. То трябва да се свържи с лоялтието и тогава започва да лъчи. Но има моменти, когато някой оно блокира по някаква причина и почва да лъчи като медиа конвертор. Постоянно. Тогава забива цялата линия. Започват да не могат да се закачат останалите онота, спира им интернета на хората, 5 минути има, 10 минути няма. И почваш да търсиш кое оно лъчи. Същото е и с това. Да видиш кой порт или кой клиент е лупнал мрежата. Лоша авария. Понякога може и сами да се направим тази грешка, ако има връзка хъгова мрежа в района, нали, с цел правилно е, примерно, ако са прекъсни от тук, да може да се пусне от другата страна, така че клиентите да седят по-малко време без услуга. Обаче отишъл някой, този кабел дет трябва да е изключен, го е набухал в суича. Рекла, той е изключен, дай да го включа. Той е светна, значи има някой дето. Преди мен някой го изключил. Опа, след малко цялото каре почват да ливат, нямат интернет. И такива случаи има. Така че и това трябва да се проверява.
Не мисля, че тук ще има точно такива неща, но знаеш ли, кой е изграждал мрежата, кога е изграждал, както ви казах, това са все купувани мрежи от Булсатком. Булсатком LAN мрежа не е изграждан. Той само е поддържал. Както сега в случая Виваком. Те не изграждат LAN мрежа, но поддържат. Няма как. Придобили сме нещо, трябва да го изкараме, да го поддържаме, докато го подновиме с нещо по-добро. За съжаление, няма опция от раз да минем на другата вълна. Както и казах преди това, ако отпадне първо кръче, мислех си дали да правя такъв експеримент тук. Често светват и суича и рутера. Рутера не се взема IP. Имайте го предвид това, когато отидете при клиента. Това, че свети, не означава, че има връзка. Аз имам едно питане. Във Варна, в мрежата на Булсат, в LAN мрежата, какви са настройките на рутера? Статични, По динамични, DHCP. PPO, как е? Всичко е по DHCP. Всичко е по DHCP В с защита по Mac. Всичко е било по DHCP с Mac, да. Заключване по Mac адрес. Значи, крайните устройства не са програмируеми в най-добрия случай. В общия случай. Значи в случая може да си вземе IP, но пак да няма интернет достъп, ако Mac адреса му е различен. Значи той няма как да се вземе IP, друго IP с същия Mac, ако е. Може Не да със се същия, промени. ако клиент си е смени сменил Mac или ще си рутера, вземе IP. ще вземе IP, но няма да има интернет, докато не се изчисти Mac адрес. въведе, докато не се актуализира. Значи на времето имаше една опция, когато смениш рутера, тръгваш да влизаш в интернет и те пренасочва към една страница, където ти изписва. Вашият MAC адрес е. Нали? Обадете се на телефон си кой. Той се обажда, казва си данните, те намират договора, въвеждат му новия MAC и му тръгва интернет. След 20 минути. Да, примерно. Сега дали има още тази опция, не знам. Излиза, че Булсатските има рутери, Македония. да, излиза, но За къде да се обади. няма къде да се обади. Просто показва вашият MAC е. И другото е, че ако закачите рутера предварително, преди да е въведен MAC-а, той после се заключва, този MAC, трябва да се обаждате на NOC, да изтриват лизовете, за да може, като въведете MAC-а, да тръгне. Да се хване новата сесия, реално, която му е полезната сесия. Иначе той се връзва, взема си някакво IP, задължително, ако всичко му е наред, той си взема IP. И в Bulsat.com бяха реални IP-та, в смисъл публични IP адреси бяха, но не статични. Да, смисъл... динамични са си и при всеки рестарт се сменя. Да. При рестарт, но не на клиентското устройство. На основния рутер. При рестарт на основния рутер, тогава, или ако някой ръчно му го рестартира самият процес на DHCP-то, тогава се сменяше IP. В общи линии може и 5 години да са с едно IP. Факт е, да. Тук в Viva.com при всяка нова сесия е различно IP. Тъй, че това също до някъде е проблем при клиентите, особено такива, които работят примерно в чужбина с някакви... То имаме, може и статично да се поръча, не е задължително. По принцип да, може, но клиента не знае. До сега в Bulsat.com той си е работил. Няма Всеки, който знае, че му трябва статично пита, статичното е много по-скъпо, нали сещаш? Всеки гледа да спести. Като е имал опция да кара дълго време без да плаща за статично IP, колко е левче?
Лев 50, айде. Лев 50 50 лева било. едно пакетче. Не знам. На други места Преди е по 5 време лева беше нагоре. 20 лева допълнително за статично Или IP. 20, да, зависи. В Bulls.com не даваха само статично IP, трябваше да минеш на бизнес интернет. Значи при положение, че... Лични DNS. Да. При положение, че ти е 17 лева 100 мегабита, нали, обикновения клиентския, а пък 100 мегабита бизнес ти е... Чай сега, 100 бяха майче 48. 50 мегабита беше 2 или 3 пъти по-скъпо от това. Ами 50 май бяха 28 лева. Няма значение. Да. По-скъпо беше. По-скъпо. Да го кажем двойно или тройно по-скъпо. Нали, тогава на тези клиенти раздаваха нали, статични IP. Тъй, че повечето, като знаят, че няма нужда, за какво? Да си плащат за бизнес интернет, като могат с това. И сега при разпадане на връзките им се разпадат и техните връзки. За момент нещо е станало, дигнала се нова сесия с нова IP. Имах един приятел Камерите, спират сървърите, спират всичко, спира да работи. в Англия беше на Fusion. Нали, това е телевизията на Булсата, ако някой не знае. Вика, бях в старата къща, където бях, нямах никакви проблеми. Гледам си Fusion, всичко върви. Преместил се обаче на друг адрес, а вика, гледам 20 минути и в един момент ми излиза един екран, нали, че нещо IP-то му променено. А той самият доставчик умишлено ги прехвърля така на сесийки и през определен период от време подновява сесията с друго IP, най-вероятно да не го товарят и такива с IP телевизия, защото тя товари мрежата, IP телевизията. Прекъсват връзката, реално изградената връзка. Сега някои връзки са по MAC адрес. Нищо, че ти имаш реално там някакво реално IP в мрежата, в глобалната, но зависи от рутера как е направен. Нали, заявката се подава по MAC адрес и се връща по MAC адрес. Но не винаги се получава в действителност този вариант. Не знам, нещо друго, ако се сещате, казвайте, защото не сами каша в главата. За първи път провеждам такова обучение. И не мога да... Така не мога да реагирам дали съм споменал всичко или не. Колеги, ако нямате въпроси, ние ако няма, сме свободни. Аз само... трябва практика някаква да се видят проблемите. Да има въпроси. Сега аз отново ще напомня, ако някой може да донесе уредите, да ги видим преди да тръгнете по задачи. Има ли някой, който да не е правил лекция?